Давай. Здравейте, аз съм Йоко Паспаланова, дивизия Скелт и ще снимам тренировките. 2 дъмбела по 10 кг. Лост. Да, не, това не ви трябва. Това са плочи 5 кг, 2,5, 10, лоста е 15 кг. Те лоста и сега ще го снимаме. Виждали си само... Виждали си? Лоста е 15 кг. Да. Ето 15. Ето 15. И тренажер, който... Не бе, чакай. Не бе, то трябва да го... Чай. Вече тъкат ли тия 20 Селект, секунди? не. С гребния по принцип. Къстъм лист. Не. Чакай. Single distance. Хоп. Ема ние Той не е после ще го по-силно нагласим, възсигнало. защото то това... Да бе. Хубаво, дай. Ай. 500. И то после пак ще го Сет. покажем, тъй че... Ето да. Добре. Ай, ела нагласим сега. Може да го синхронизирате с телефона. Аз тя което направя. Друг път. Да. Обаче това лосма не са такова. На една моя квалификация бях направил, дето горе ти показва калориите на гребния. Да бе, сетих се как... А това... Брутално. Така ли да го мисля? В смисъл, вижда се. Нали не се вижда котията? Всичко се вижда идеално, бе. Штангата, да. Всичко се вижда. То после ще го завъртим още. Перфе. Ай, Готова 10 ли си? секунди ти пускам. Стартираме те 10 секунди. Кажи ти когато кажеш. Давай. Пускаме 10. На 5 ще ти кажа. 5, 4, 3, 2, 1. Давай. 1, 2, 3, 4, При нашия. 5, 6, 7. Ще ги разделя на 3. Само ми кажи колко минути е танка. 3, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Три, две, едно, айде, ще се. 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21. Ай, мачки сега тук. Почивай. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 20. На минута и 40 до тук. Да. Перфе. Айде, 15. Айде, още. Так. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, Крачки напред, назад и ваща. Три, две, едно, айде, Айде. още. 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, Ай, още едно. 15, Браво. 15 тръста да пише. След тръстарите ще ти кажа времето. Айде. Газ, ай. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50, 51, 52, 53, 54, 55, 56, 57, 58, 59, 60, 61, 62, 63, 64, 65, 66, 67, 68, 69, 70, 71, 72, 73, 74, 75, 76, 77, 78, 79, 80, 81, 82, 83, 84, 85, 86, 87, 88, 89, 90, 91, 92, 93, 94, 95, 96, 97, 98, 99, 100, 101, 102, 103, 104, 105, 106, 107, 108, 109, 110, 111, 112, 113, 114, 115, 116, 117, 118, 119, 120, 121, 122, 123, 124, 125, 126,
хващай. Айде на останаха, давай. 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Браво. Имаш 9. Айде, диши, Давай. Диши, прави ги напълно. Тръсти ръцете и хваща, имаш само 9 секунди. Тръстерите няма ги тръстериш. Айде, айде на останаха, давай. Давай. Ай, 3:30. Няма време, Браво. давай. Почиваш после. 2, 3. Давай по едно, давай, хващай на единици, давай, не остана. Давай, можеш. Давай. Давай. 4, 5, 6. Айде, още. Пускай, айде, пускай едно. Айде, 3 на Хващай. останаха, давай, 3. 3, На останаха, давай, на останаха. 7, Дай. 8. Последно, айде. 9 и Добре. тръстерите хващай. Хващай тръстери и напускай, 9 тръстера, айде, газ. 1, 2, 3, 4, Браво. 5, Браво. 5, напускай. 6, 6, айде на останаха. Давай. 7, 7, дишай. 8, още едно. 9, не хвърляй. Браво. 4:28. Добре си. Почивай. Имаш да почиваш до 8-та минута. Една от моите любими тренировки, знаеш коя е? 24 серии без набили. Така просто да се чубанеш. Той сам мисля да си я направя. Колко искаш да чуваш? И аз само си изпълни там и си вдигне така ръцете. Добре, вижда се. Вижда ли се? Да. Сега там почува, имаш да почуеш още бая. Сядва като понякога не мога да уча. 2 минути. Това понякога не мога. Нямам седно силата да преместя. Да, бе, то май някой се изчупи. Колко има? И до 6-та и беше капа и после има 2 минути почивка. 2 минути почивка. Тоест до 8-та. А тя го затвори за около 4:28. Тя после си го види. Да, бе. За да не се мора, Абе, той на елита ли? се чува да не почна Май от 6 на 40. 7. За да не се мора, се чува да не почна от 40. Ти ако искаш, можеш да си го загрееш и ще опита сега, ако имаш си. Направи си сигурен един. Не, то реално още не ти е във времето, малко ще може да пробваш. Ма, не бе, почивай Аз по-добре. това го пробвах де. Добре, почивай по-добре, имаш още 4 секунди. Мисля да сложа. Фарана ми е около... Абе, колко ти е фарана от тебе? Засичал ли си? Някак не си го засичал. Ти не знам. Фарана си го засичал. Май не. Това е най-бързата тренировка, която може да си правиш, да се засичаш. Чува 15 секунди имаш. съм да сложа 40 направо. Така ли? Ти имаш реално време.
имаш до... Да, ако искаш първи. Ти си във времето, така че ако искаш първи. Ако ще научиш штангата и ако стих очите малко, и тогава я удари. Давай, ай, правиш като опит. Бутай, браво. Браво! Добре, Пускай, така. браво, Давай. 2. Тискай. браво! Още едно имаш. Добре. Супер! Браво. Слава, колко още? Може ли да ни помагаме? Да бе, може да помагаш там. Колко? Имаш 2 и 10 минути до края на тази тренировка. Чуя. Точно 2 минути имаш. Ако искаш и сега 15 ще ти кажа и почнеш и после да почеш. 2, 1, ай, хващай. Ай, последно. Може. Давай, бутай право. Браво. Ай. Добре, това колко са? 45? Добре. Какво ще я покажеш щангата? И ми чай сега наместим тогава това. Отивай да нагласаш. Трябва да нагласаме тренажера и след 30 секунди почваш. Петнайсет секунди имаш. Чакай, че не мога да... Custom list, new workout. Distance. Давай. Така. Давай, 5. Давай. Ай, почвай. Давай. Ще 2 секунди. Абе, я чакай, бе. Спри. Това До трябва. 12-та. Тя, бе, ние объркахме ли времето? Я чай. Не. Ма не, бе, до 12-та. Нямаше ли още почивка, Дънчев? Има почивка. Спри. От 14-та, стой, иначе. Добре. Към стара. Ма давай, аз за такова. Това ли New беше? workout, да. Тука. Single. Distance. Добре. Горе. Значи ще го правим. Почивай. Почивай, че ужас.
Стой. Значи имаш 30 секунди. Чай 15 стой. На 7, добре. 5. Чакай, не пипай. 4, 3, 2, 1, давай. Са. Дишай, Йоко. Браво, добре си. Дишай, дишай само. Ви отгоре са метрите. Дишай. Дишай, 200 метра имаш само. И сега и брой бърката тук ще е. Давай, не остана, давай! Не остана, дишай! Айде, нямай 100 метра. Не остана, айде. Браво, добре си много, давай, айде. Дърпай, добре. Давай, давай! Дърпай. Затваряй очите и дърпай. Давай, очи, дърпай. Айде, не остана, не остана. Добре. Ай, пускай. Отивай бърпита, ай бърпита, ай. Ай, бърпита. Давай, ай. С двата крака скачай. Двата крака едновременно. Едно. Давай, имаш крака, давай. Две. Двата крака. Три. Можеш, да. Четири. Пет. Шест. Седем. Давай. 8, браво. 9. 10. 11. 12. 13. Ай, Йоко. Давай, дишай, можеш. 14. Айде, преполови ги, давай. Айде. 15. Давай, айде. Стискай зъби, ай. Искай зъби, айде. Тук вече затваряй очите, давай. 17. Влезеш последните 5-6, то ще до адреналина, ще ги задвържи бързо, ай. 18. Давай, Йоко, айде. Айде. Давай, ай, скачай, бе. 19. 20. Ай, още 10 имаш, ай. Айде, останаха, давай. 21. Давай. Давай, дишай. 22. Да ти допират долу. 23. Ай, имаш 2 минути, давай. Затваряй, давай. Давай. 24. Ай, 6 Давай, имаш само, останаха, 6. давай. 25. Давай, останаха. Хубаво долу. Браво. 26. 27.
Айде, 3. Айде, дай, настъпвай. Три, айде, Дай. 28, 2 само, 2. Дай. 2. 29, Айде, дай последно, последно. дай. Браво. Браво! Раздаде се. Штангата 5. Да, успешен опит на 45.